Така да. Хайде, почвай. Точно така. Действай. Ешко бешко се разпал, с поздравите закъснял. Бурто, дръбушко, вече обе стана душко. Ешко бешко се навърси, ните станали за къси. Не обичам да съм лош, ще ви кажа лека нощ. Айде и за снежинката. Аз Снежинка се наричам и децата най-обичам. С мекичките си крилца топля житните зранца. Ама капне ли капчука, да ме няма вече тука. Бързам разгори полета към рекички и морета. А защо така се държиш ръцете сега? Защото ти искаш така и така да стои. Глупости. Оберечи.